Вие сте установили, че нашият министър-председател за известно време е бил в заведение в Чехия с особен режим. Вярно ли е? Ами да, при предното ми пътуване в Прага, мисля, март месец беше, когато основахме тази организация, европейските, която представлява обединението на патриотичните организации в Европа, които са доказали, че не са контролирани от правителствата. Тогава открих тази информация, проведох множество разговори с лица, които са прибивавали също в този затвор Панкрат през 90-та година. Включително и проведох разговор и с разследващия полицай, който е водил разследването през 90-та година на тази банда, която е била за кражби на коли. Като господин Бойко Борисов, според информацията, е извършвал подпомагаща дейност като отцепка на тези кражби на коли. Пребивава е 8 месеца в този затвор, затвора Панкрат. Затвора Панкрат е един от най-строгите в Чешката република. Мисля, че даже повече от 50, които по различни срокове бяха задържани в Чехия. Някои от тях лично аз съм разговарял с доста хора, задържани по година. Един хубав ден ги натовариха на самолета и ги стовариха на Софийската аерогара. Тоест, вие се оправяйте, то беше позива, оправяйте се с вашите хора. С онлайн информация, която колегите от съответната страна бяха събрали. Какво се получи? Да. Какво се получи? Нито един от тях не беше осъден тук. Нито един от тях не бе му заведено дело, съобразно все още така действащите нормативи и законност у нас. Един от тях беше една знакова личност, бих казал, която беше с изключително голям авторитет, така наречения в последствие кръстник на мафията Карамански. Карамански обаче последен остана от всички тези изпратени по тая партида в ареста.